филмираме. Само не знам дали точно позитивен. Не знам колко е сега. Не, то няма как да видя, разбираш. Няма екран, да. Има през телефона ап, нали? Каквото стане, точно кой е? Крис, нещо каска ти липсва? Аз имам за GoPro така. А? Я гледай колко подготвен. Аз имам и за каска. Нещава трябва да извадим всичките турби и да ремонтнем нещата. Някой ден аз ще купим. Защото смятам се, е много важен човек да снима лайф някои неща, които прави. Има, да. Не се пресне. Бай давай, това е много лесно да го ремонтнем, ако някой иска да му е на каската. Какво значи само филмче ли? Не съм сигурен, че... Освен това, това не мога да... Освен това, филмчето е с HD резолюция. Та камера повече не поддържа, така ли иначе? Снимки не мога прави. Снимката ти с HD резолюция. Не, разкажи се на Кристиане. Ади, къде ти е гребото? Да се дефендваш от Кристиан. Дей, че... Да фикснем бъга, да не е. Значи, ако има някой, който не харесаш, с греблото поне е с каска, така... Проблема на моя нестандартен размер... Проблема на моя нестандартен размер, че неопоненти, които ми дават са дълги. Не, не, а за да ми стане тука, за да ми стане тука, трябва да ме дълъг кръка, кръчова. О, бърка! Терминатор! Всички се закупчават, бе. Да, еми, Кирто в мента е някакво. А? Снима ли в момента? Снима в момента, да. Значи ли бяха? Много як, тази фирма просто е най-великата. Знава, бомки, всички работи не дават, плащаш ми задоволението, неща. Значи, мен са ми казали, че ако шанс отдавя, трябва да се върна като дух да работя в съм бъгове. Не го пътвам. Super.
Между другото, цвета отговарял на размера. Борис ще е зелена, ама му е била голяма, не му дадах. Давай, мога съм мантне директно, но трябва малко да се... Същия манта е. Той, виж, е тук. Е, тук е, това е манта. Сега вода, това не му пречи. Не, то е херметизирано. Херметичката кутик взе. Това разваля малко звука. Изкарвам ви 25. Добре. Някак си. Да, 25 сме. 25 сме. Трима човека ли не дойдоха? Да. Защото броих и пръста на краката. Да не сбъркам нещо. Трябват ми 2 шестици. Да не посочвам, по желание. Добре, хайде. Само са преброите на станите 7. Yes, още една шестица. Колко? Чакай да видим. Чакай. Я дигнете ръце да ви видят. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Е, там сивата лодка. Лявата. Лявата, не средната лодка. 25. Така. Дърпаш това. Да, каза лявата. Еми, бегай. Какъв гребон съм взял. Та, а той тук, кой има... Няма всички каски мантове обаче. За това. Само на ванем. Седнахте ли? Не, че имаме колко за. А, това какво е? Според мен е хава ще е по-добре отгоре, защото кашете мога... няма да е добър гъл. Не, то въпросът е, че трябва да го ремантнем просто. Да, така не казах. Няко има ли болка в крака, рамо, кръзла, малко, каквото и да е, така че да прочита да гребе от една от двете. Трябват ми двама души, които така са с добро чувство на ритъм. Най-добре. От за ритъм. Не, аз. Добре, значи. Не, аз бях щатите тога. Да, не, не съм. Другата ръка, смисъл, врата отгоре. Другата ръка е слагате така, че като си го сложите на каската, горе-долу става 90 градуса. Значи,
не няма да... Как се гребе? С тяло. Значи, не дейте да се опитвате да гребете само с ръце, защото ще се могите много. Гребане напред. Навеждате тялото напред, главата, ръцете, всичко отива напред. Гребате гребо. Значи, значи, не така. Не така. Ето така да ви удобно. Заклонжате гребото и дърпате ръцете към тялото, а тялото назад. Хубаво е всички да се клатите в ритъм, защото единия не го прави, всичко около него става зле. Гребане назад. Тялото отново е напред. Обаче, гребото е зад вас, подирате го тук на хълбо. Точно така. Но си го подирате ето тук, на хълбо, защото мога и без тая ръка. Тялото го подива назад, назад, тялото само си изпъсква гребото. Така. Сега това ще го практикуваме, както виждате, малка лодка вече практикува на сухо. Сега, има 5 рази и 5 Много са 5. 5 команди, които ще чуете от мен. Напред е ясно, всички гребат напред. Назад, отново ясно, всички гребат назад. Когато кажа стоп, спирате и вадите греблото от водата. Не дейте да го държите вътре, защото така поменяте кучите на лодка. Те им се разсърдиха вече, както те. И има команда леви и команда десни. Значи, знаете към най-вероятно сте се усетили по-скоро. Много шундигре. Да, има ляв и десен блок. Всеки се сеща на кой блок, нали ви на кой блок? Така. Борис, теб да знам, че бъркаш посоките. Това не е добре. Защо? Защото когато кажа десни, това означава, че десните гребат напред, а левите какво правят? Нищо. Така, гребът назад. Значи няма почивка, освен ако не съм казала стоп. Затова, като кажа десни, вие напред, вие назад. Така. Ако някой не знае посоките, ще си имаме проблеми. Особено за предните двама е хубаво. Ще разберем, да, като видим камъните отблизо. Окей. Сега, по-лесно е да се запомни, като си чуете името на борда, сте напред. Ако е чуждото име, значи сте назад. Сега, по примера на нашите приятели или колеги, не ги знам, ще потренираме малко да видим какъв вие си хора. Аз ще кажа напред, а вие ще гребете напред, ето тук в чакъл. Готови ли сте? Да. Айде, напред! Красна. Стоп. Сега да кажа. Значи гръваме гребото горе-долу така, иначе си хор на хора. Айде сега. Напред. Красна. Стоп, назад. Нещо не мен. Се получи на мен. Виждате тялото напред, гребото е зад вас. Ага. Когато тук тялото отива назад, то го изпутва гребо. Защото само с ръката му ще се. Айде сега назад. Раз. Значи, ако чуй утре на гребо, значи си хвана отишъл някъде. Айде, разбирам да се. Не, но тук са ти от моята страна са удариха гребата. Команда леви. Левите напред, десните назад. Стоп. Значи всички заедно синхрон, моля ви, освен това, ако така по-бързичко да се сещате. Не за друго, обаче течението няма да ни чака. Ако не сме назавили когато трябва, сме изпуснали за боя, вижте да сателите и на други места. Айде пак, десни. Стоп. Много зле, но синхрона беше добре. Това, мисля. 2 км, малко по-спокойна водата. Затова предлагам да потренираме вътре, да няма оправдания, ми те камъчета и така нататък. Затова, сега, тази лодка, я да видя, тази конкретно, да, има 4 дръжки от страна. Слизате от лодката, хващате си тя зад дръжката, греблата са във вас. И бавно, само това е задната част, не че задната заедно. Тук е дъжката. Там има едни... Та, може би трябва да са... Чай да се завъртим, ако ще ходим на другата посока. Да.
сега преди. Само давай кава. Снимам в момента. Ако мига червената лампичка, снима. Ако... Мига, мига тук отгоре. Е, той има запис за 2 часа да тече. После ще забравя да го включа, като стане интересно. Thank you.
baš jako. A treće te? A? Gdje treće vod? Napred. Ostana kada da čakat slučaj će njako i padne od otkita, e? Аз съм целия мокър и Бори също. Нива пазим доста между другото. Да, да, да. Аз известно време само махах. Да, не можах да фана водата. Ще не виждах просто. А, някой паднал или кът? Да. Купо кипал се, там няма как да паднеш. Кипал се.
майко. Да. Удрам редовно тук. Не, шефовете се отказаха в последния момент. Чакай, чакай.
Начо! Ти се чувстваш полезен. Да, ние малко се разминихме тук. Thank you.
Да. Ти си наляво? Шима. Изобщо не сме удара. Не, поне не съм усета. Казват ми се отдалечавай.
Аз затова нямах желание да падна. Да, да. Дървеш ли, Марто? Напред. Да. Чакайте, чакайте за вас. Не, не, тука, тука, тука. Не, не за главата, как е? Трябва Марто да го извади. Марто трябва да го извади, за да влезе там. Назад, назад, горе си. То не е толкова трудно, колкото си мислиш. Защото плуваш. А, Ваня, ще пренеш назад? Началото беше много студено и след това, като не дишаш. Running speed! Running speed! Трябваше нас за таран да ги на таком. Айде напред. А той ще спасе там на красната, червената. Да, дай, трябва да си го приберем. Говориш, чакай да си хрузирам. За теб! За тебе, за тебе! Бързо да ги бъсне с тарана, тях, защото ще пръскат вода. Стоп, че нещо останахме на кило. Ха-ха-ха!
Борис, внимателно, момента пощипим. Борис, гриба. Да, зами го. Дай да завъртим лодка. Борис, подикни ни една друга. Другата. Да. Фанем задръжките. Да.